Получих такъв коментар по един от последните ми постове по темата за предизвиканите раждания. Ами ако има осложнения относно преносването и тоновете на бебето започнат да заглъхват и ред други осложнения, налагащи спешното вадене на плода, да, понякога има спешни ситуации, които наистина налагат ваденето на бебето. Обаче има едно нещо, което трябва да знаете за тези спешни ситуации и то е следното. Ако ситуацията наистина е толкова спешна, че налага ваденето на бебето веднага, то това се прави с секцио, а не с индукция. Едно предизвикано раждане е в пъти по-стресиращо и за майката, и за бебето. Първо, защото бебето не е подало сигнал, че е готово да се роди. Второ, защото контракциите от едно предизвикано раждане са много, много по-интензивни от нормалните контракции. И трето, защото хормоните на раждането просто не се отделят по същия начин. Така че, ако едно бебе е вече в компрометирано състояние, има нула логика да му се вкарва допълнителен стрес с едно предизвикано раждане. И да, понякога има валидни причини за индукция, като например майката показва признаци на прееклампсия или пък има някакво друго състояние, което се влошава с продължаването на бременността. Но тези случаи далеч не са 30% от ражданията, каквито статистики има за броя предизвикани раждания.